Добре дошли отново при нас в студиото на Стената на Плача ТВ. Темата на днешното ни предаване са абортите въз основа рискови изчисления. Свидетелски доклад на една акушерка през периода на обучението си гласи следното. В продължение на 2 месеца в родилното отделение имах разговори с 2 току-що станали майки, които по време на бременността са получили или ваксина, или медикаменти, които биха могли да причинят дълготрайни увреждания на все още неродените деца. От страна на техните гинеколози е възникнала дискусия децата да бъдат абортирани. Между другото, рисковете на тази ваксина не са така добре познати на другите лекари, както на гинеколозите, които по тази причина са препоръчали абортите. Но както и да е, и двете жени са взели в крайна сметка решението да запазят децата си. И двете са родили 2 напълно здрави деца. От увреждания, в каквато и да е насока, липсва всякаква следа. Скъпи зрители, на това място остава отворен въпроса. Колко ли деца биват всекидневно абортирани в последствие на чисти предположения? Коя сила се опитва постоянно да ни продаде за нормално лекомислената практика на абортите? Това е от нас за тази вечер. Разделяме се с пожеланията за добро здраве и до следващия път.